Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредната история, посветена на жените в ефира на Code Fashion TV? Днешната ни героиня твори за активната, дейна и елегантна жена. За жената, която пътува много, която се грижи за семейството и умее да прави кариера. Днешната ни героиня смята, че елегантността не е само в дрехите, които носим, но и в мислите, в думите, които изричаме, в отношението ни към света и живота. Именно заради това нейно верою, през 70-те години на миналия век, тя е призната за една от най-елегантните жени на света. Емблема за вкус, финес, влиятелност и благодарение на нея, бялата риза се превърна в емблема на изтънченост и елегантност. Днешната ни героиня, надявам се, че вече сте се сетили, е Каролина Ерера. Един от най-влиятелните дизайнери на американската модна сцена. Дизайнер обличал Мишел Обама и Джаки Кенеди. Как обаче момичето от Каракас успя да се превърне в модна икона и да направи истинска модна империя? Е време да разберем сега. Мария Каролина Жозефина Паканис и Ниньо е родена на 8 януари 1939 година в Каракас, Венецуела. Дъщеря е на офицер от въздушните сили, който в последствие става губернатор на Каракас. В семейството има още политици, държавници и земевладелци. От детство бъдещия дизайнер е заобиколен от магическа атмосфера на лукс, произведения на изкуството, просторни цъфтящи полета, чистокръвни животни и красиви вещи. Всичко това, според самата нея, служи като мощен източник на вдъхновение за по-нататъчното й творчество. През 65-та Ерера започва работа за Емилио Пучи Каракас, а през 80-та се мести да живее в Нью-Йорк. Именно там госпожа Ерера започва да мисли за бъдещата си кариера. Иска да стане текстилен дизайнер. Но нещата тръгват по различен начин, благодарение на срещата й с легендарната Даян Вриланд, която по това време е не само главен редактор на американския Волк, но и уредник на Манхатънския институт по костюми в музея Метрополитън. Именно Вриланд убеждава госпожа Ерера да създаде линия за дрехи. Дебютното шоу на марката се провежда в закрития клуб Метрополитън в Нью-Йорк. На първия ред е Анди Уорхол, в чиято муза се превръща Каролина, а любимият модел на Дейвид Бауи, Иман, участва в шоуто. Колекцията получава положителни отзиви от критиците и поставя началото на нова ера в модата. До 70-те години включително, модата в Нью-Йорк е основно фокусирана и вдъхновена от европейските кутюрие. 80-те години обаче идват с вятъра на промяната. Променят се социокултурните позиции в обществото, както и позицията на жените. Каролина Ерера създава колекция, която напълно отразява този дух на промяна. Блясък и ready-to-wear – съвършена комбинация. Стил и удобство, изискана простота, ясни линии, графични форми и нюанси на бялото и екрюто са непоклатимите принципи в дизайна на Ерера. Каролина е пионер в използването на подплънки за рамене в своите колекции и една от най-добрите в експериментите с ръкавите на блузи и ризи, адаптирайки викторианските силуети към днешния ден. През 1986-та Ерера създава сватбена рокля за Каролин Кенеди. Тя се превръща в образец на сватбен шик и година по-късно марката пуска пълноценна сватбена линия. Оливия Палермо, Джесика Симпсън, героинята на Кристен Стюарт Белла в Здрач, Еми Росъм и много други се довериха именно на рокли на Ерера в най-важния им ден. Облеклото на Каролина е пример за дизайн, който се основава на визуалните кодове на класическата елегантност от 40-те години, допълнени с тънко чувство за цвят и пропорции. Колекцията Ready to Wear за есен-зима 2018 е последната, създадена лично от госпожа Ерера. Моделите излизат на модния подиум с грациозни блузи, сиронични wildcat штампи и обемни ръкави, палта с геометрично прецизна кройка и рокли ризи в духа на 40-те. Колекцията е прощална и носталгична. През 2018 Каролина Ерера прехвърля поста си на креативен директор на своя консултант, 31-годишния Уес Гордън, решавайки да остане посланник на модната къща, да прекарва повече време с семейството си и активно да участва във външните отношения на бранда със света. През 2004 година главният редактор на американския Волк, вездесъщата Анна Уинтур, нарече Каролина Ерера изобретателка на еликсира на вечната елегантност и определи нейните женствени рокли като образец за модерния женски стил. Всъщност за елегантността в гардероба и в мислите
за умението на жените да успяват на всички житейски фронтове. Днес ще си говорим с една изключително елегантна дама и приятел на Code Fashion TV, госпожа Веселка Крачунова. Добре дошла в студиото. Ти си мой приятел. Искрено ти се възхищавам, защото винаги си супер стилна, супер елегантна, тон в тон. Адмирации. Добре заварила, Пепи. Благодаря за поканата. Благодаря за комплиментите, които ми отправи току-що. И здравейте на всички, които ни гледат в момента. Още веднъж, за мен е огромно удоволствие да съм тук и да говорим за Каролина Ерера. Ти като цяло имаш и нейното излъчване. Късата коса, руса, бялата риза, разбира се, нейната неизменна бяла риза. Смятам, че си олицетворение на стила Каролина Ерера. Да, мисля, че стила, който аз изповядвам в ежедневието си и въобще в живота си, се доближава изключително много до нейния стил. И на времето, когато разработвах и свои модни линии, също изповядвах нейния стил. Така да се каже, за мен тя е една от цариците в модата. Преди да стигнем, ето ти направо ме насочи, преди да стигнем до нея и да разкажем много неща за наистина кралицата на елегантността, ми се иска първо да ми кажеш къде е пресечната точка между модата и правото. Много хора са ме питали за това нещо. Всъщност пресечната точка съм аз. Категорично. От мода? Да. Аз се насочи към право. Не, аз всъщност, модата е била винаги в живота ми, присъствала от съвсем малка, както ти разказа историята за живота на Каролина Ерера, така моите баби, моята майка са ме посвещавали в тайната на това да си направиш дрехи сам. Помниш, на времето нямаше и много възможности, правихме си кройки от списание Борда. Бяха много точни, да. В интерес на истината. Да, аз имах собствена машина, шебна машина. Моята майка ме водеше при нейните шивачи. И така започна любовта към модата. Моята майка беше една много и все още една много красива жена. Той е всичко в семейството. Която, да, ми е дала много от правилата, които всъщност Каролина Ерера в днешния ден ние сме научили и тя изповядва, моята майка ми ги е предала. Така че любовта към модата започна в детството ми. В моментите, когато си купувах куклички и им шиех дрехи. Като Жан Пол Готие, например, той така е правил с мечето си. Аз на куклички, впоследствие беше рядкост да имаш барби, но моите приятелчета от чужбина ми носиха барбита, така че шиех и на барбита. После почнах на приятелки и така после почнах и на други хора да шия. Колекциите ти бяха страхотни. Благодаря. Според мен трябва да се върнеш отново към тази твоя страст. Аз не съм я изоставила. Марката продължава да съществува, но съм доста ангажирана покрай малкия ми син и правото. Да, точно както Каролина Ерера. Дейни, активни жени на всички поприща в живота. Да, аз и като нея започнах да развивам себе си в сферата на модата на доста късни години, но пък никога не е късно за хубавите неща. Баланс ми даде. Натоварването в работата ми в професионално като юрист и заниманията ми с мода ми дадах един изключителен баланс в живота, който ме направи по-пълноценен човек. Супер. Адмирации. Кои са тайните на безупречния стил на Каролина Ерера? Право десятката. Искам да започнем с това. Право десятката. За мен е на първо място тайната за безупречния стил на Каролина Ерера е в линиите на силуета. На първо място. Линиите, силуета. Изчистен силует, красиви линии. На второ място подчертаване на определени детайли или по-скоро подчертаване на силната част, красивата част във всеки един човек, като тя счита, че женствената форма на тялото на жената е най-силното ѝ оръжие и затова подчертава талията. Раменете, както и ти си направила сега, да, подчертала си талията. Осанката е много важна и винаги трябва човек да ходи с гордо вдигната глава, изправен. Така ме учиха и моите баби. Това е най-новерия факт. Сядеш изправена, винаги изправена, няма да се прегърбваш. И разбира се,
неизменните бижута, които са изключително важни да допълват като аксесуар дрехите, с които сме облечени. Тя обожава перли. И аз обожавам перли. Нейна стилистика? Във всякакви цветове имам перли. Разбира се, белите са класически, но имам и цветни. Перли. Носих ги от много малка и всички ми питаха, защо носиш перли? Те не са ли само за възрастните дами? Всъщност, за стилните не, дами. Мисля, че са да, за стилните дами. Без значение възрастта. Белият цвят също винаги подчертава изключително добре една хармония в женското излъчване и импонира на абсолютно всички цветове. Как изглежда базовия гардероб на Каролина Ерера? Какво трябва задължително да присъства в този гардероб? Бяла риза. Задължително. За това сме днес и двете с бели ризи. Бяла риза, красива пола в А-образна. В А-силует, разбира се, т.е. с подчертаваща талията, разкрояваща се надолу. Перли. Да. И... може би именно такива остри обувки? Да. Обувки с висок ток. Остри. Класически. Това не на платформа. Да, не на платформа, не дори и балеринки. Да, всъщност, като се замисля, жените, които не могат да ходят на високи токове, знаеш, има жени, които не могат, просто не могат. Ами, купете си с заострен връх обувка, с мъничко токче, пак е много елегантно. За мен това също е много елегантна обувка. Хармонията в цялостната визия, при нея е изключително важна, нали да, така? Да, всичко трябва да се импонира едно с друго и силуета да бъде завършен. Това е нещо, което виждаме във всички модели на Каролина Ерера. Обличането в тон в тон, въобще всичко да е... Тон в тон, да, сега да кажа, че от главата до петите съм в тон в тон, включая бельо, нали, чорапи, обувки, бижута, пълто, всичко, което чанта, тон в тон. Но пък Каролина Ерера умее да комбинира цветовете прекрасно и умее да подчертава и ярките цветове, което, за което също аз изключително много и се възхищавам, защото ярките цветове не всеки знае и може как да ги... Не всеки знае и може да ги носи. Какво смяташ за Уес Гордън? Успява ли той да използва ярките цветове, белите тонове, криото? Успява ли добре да интерпретира кодовете на Каролина Ерера? Да, мисля, че да. Запазила е стила на Каролина Ерера прекрасно, но вкарва една нова нотка, като има изключително свежо цветово присъствие. Запазил е класическите комбинации бяло-черно и крю. Запазени са класическите силуети и нали, бухналите ръкави, подчертаването на красивите талията. Красивите дълги поли, разкошни също поли. Съвсем наскоро видяхме Меган Маркъл. Тя не беше се появявала много отдавна пред публика и всъщност се появи с червена рокля, с такава разкроена червена красива пола. На Каролина Ерера. Ами коя жена няма да изглежда добре по този начин облечена? Всяка една жена, това казва и Каролина Ерера, трябва да бъде кралица. Трябва да бъде кралица. Да се уважаваме, да обичаме себе си. Да, така считам, че той успява и последната седмица на модата в Нью-Йорк той отново доказа, че Каролина Ерера, въпреки че тя не участва активно в изработването на новите колекции, само като наблюдател и като съветник, той се справя блестящо. И дано да продължи така да се справя, защото знаем, има брандове, които загиват след като основателите им ги напуснат, да, като творци. На стил се учиш или просто се раждаш с него? Много ми е интересно това. И много често питам гостите си и двете, този въпрос. И двете, защото аз знам от какво семейство произхождам. И знам какви са били бабите ми, какви са били дядовците ми. И съм закърмена с стила и с възпитанието, което трябва да има една дама от съвсем малка. И нещо много важно, което майка ми е повтаряла винаги. Маме, и 2 лева да имаш в джоба си, ще се държиш като принцеса. Да, Каролина Ерера казва елегантност в дрехите, но и в поведението, в мислите, в думите. Изключително важна е тази синергия, за да така, сме елегантни. Така че двете неща са комбинация. Няма как да си закърмен с липса на стил, липса на усет, лошо възпитание и изведнъж да станеш изключително елегантен и възпитан, да имаш поведение, което да кара хората да ти се възхищават.
доста трудно става това. За да сме елегантни, Каролина Ерера казва, че и трябва да признаваме годините си. Всъщност най-лошото нещо е да се обличаме неподходящо за годините си. Да. Това ни прави даже да изглеждаме по-възрастни. Съгласна съм. Дори да имам най-прекрасните крака на света, не си обличам рокля, която да си показвам краката, защото това вече не отива на годините ми. И разбира се, една жена е по-стилна, по-класна и по-изискана, когато не крие годините си, а умело подчертава качествата си. Така че, да, годините, те са просто едно число. Въпрос на избор, как ще се чувстваш в кожата си. Ако избереш да се чувстваш добре в кожата си. На всяка да, една възраст. Ще се чувстваш добре. Ще се чувстваме красиви. Да, да. Тя смята, че няма нужда и от допълнителни интервенции и манипулации по тяло и по лице, отново за да се чувстваме красиви. Какво мислиш за тази тенденция, тренд, постоянно да се усъвършенстваме, да си правиме операции и така нататък? Тя залага на естествената форма на веждите, на естествения цвят. Категорично е, че трябва да имаме добре поддържана, здрава коса. Не е нужно да е дълга косата, късата коса също е окей, стига да е здрава, да изглежда здрава. До някъде съм съгласна с нея, че трябва да залагаме на естествения си външен вид, но има хора, които нямат толкова хубав ген, какъвто има Каролина Ерера. Така че те, за да се чувстват по-добре в кожата си, се опитват да изглеждат по-добре, което е похвално. Но за тези, които следват сляпо някакви тенденции, които казват по-големи устни, по-високи скули, по-голям бюст, по-малко дупе или и така нататък, да не ги изреждаме всички. Тези, които следват сляпо, с това не съм съгласна. С това да искаш да се чувстваш по-добре в кожата си и да намериш добрия начин за теб, да не да се подмладиш, ами да накараш тялото ти, лицето ти, косата ти да изглеждат по-добре. С това аз съм съгласна и нямам нищо против. Но нека всичко да бъде в рамките на нормалното. На естественото. На естественото. И даже да се поддържаме чрез физически упражнения, чрез хубава храна. Има ли нужда от много голям бюджет, за да изглеждаме стилни и елегантни, като Каролина Ерера? Не. Категорично не. И това е една от любимите ми мисли нейни. Е това, че да бъдеш модерен е скъпо, но да бъдеш стилен и да излъчваш класа не струва пари. Това е въпрос на, пак да се върнем обратно, на възпитание и изграждане на характера. Така че аз мога да направя една жена да изглежда стилно и много шик, без да са необходими много пари. И да върнем обратно позицията. Има толкова много хора на този свят, които имат огромни количества пари, а са облечени винаги като гротеска. Така че това е доказателство, че парите не ти вършат работа, ако искаш да имаш стил. Може би за тези хора, на тези хора им трябва стилист. Да, така е. А имаш ли накрая на това предаване любима мисъл за модата или мисъл от Каролина Ерера, която следваш? Те са много. Ще се опитам да комбинирам нещо, което е от няколко модни дизайнера и от един много известен политик, който аз така се старая да следвам. Станало е твое верою. Да, старая се да следвам в живота си. Да тръгнем от там, че всеки един от нас, всяка една от нас е единствена сама по себе си и трябва да оценяваме това какво сме ние, да се ценим и да се обичаме. И когато това го правиме, ще се чувстваме много по-добре и излъчването ни ще бъде различно. Другото, което следвам в живота ми е, че елегантността, луксът е въпрос на пари, но елегантността е въпрос на интелект.
И третото, което следвам и което много ми харесва винаги, не винаги се получава да съм кратка, но това е любимия ми Чърчил, че една интригуваща реч трябва да е точно толкова къса, колкото една къса дамска пола и толкова интригуваща. Така че следвам в живота си тези основни принципи. Обичам да обичам себе си, обичам да съм кратка и точно в изразяванията си и стилна и елегантна в поведението си и в външния си вид. Продължавай в същия дух. Възхищаваме ти се. Благодаря. След тези думи аз нямам нищо повече какво да добавя и да кажа. Мисля, че като юрист, като човек умееш да борави с думите, тя беше достатъчно изчерпателна. Така че до скоро. Следвайте ни във Facebook и Instagram и всяка сряда в 19 часа в ефира на Code Fashion TV.